Fra un chiudo da me? No. Claro, mi sereni per sua data. Domani mi tocca in cui, pece in assaggio. Сгъвам им после във вид на плик, слагам и краве масло, ето така, по-малко, не по-много, да не са много мазни. Корите може да ги напръскам и леко с газирана вода, да станат по-пухкави и мекички. Ето разтилам и така, пръскам по една-две лъжички. Тие кори служат за къпа на баница, от едно време по стари рецепти на бабите. Ето с гъва ми, така сега, на две. Така, по средата тук може също да намажа малко масло, да не се слепят. Също да напръскам с водичка газирана. Ето. Намазвам. Това е готовия вид. Получава се правоъгълник. Притискам с маслото, да не се разлепи. Готово за пържене. Намазваме тигана с малко масло, да не са на пак мазни. И после да пържим от двете страни. Полеко за червяване, да станат хрупкави и розови. Почваме да обръщаме. Трябва да внимаваме да ни загоря. Огънът трябва да бъде слаб. Браво, да знаем. След изваждането слагат се в отделна тела, напръскват се леко с вода, може и с прясно мляко да станат по-меки и се заливат с мека кърпа, 10-15 минути да отлежат и са готови за хранение. Ето вече е готово.